Но аз не знам откъде да снимам, то тук е много яко, само туркис. Абе, фотче, значи то това не знам какво да направя, в смисъл. Аз направо два телефона трябва да снимам. Опа, опа. Така изглежда още току-що порасналия ориз. Него. Тук офроуд. И не знам защо ви обяснявам за ориза и зеленчуците, ама вие да знаете малко полезни факти от този канал. Няма само офроуда.